Коя е основната мисия на Видас? Мисията на Видас е да предоставя полезна алтернатива на конвенционалните марки на пазара. Кой е най-големият ти успех с Видас? Самия факт, че съществуваме до ден днешен, стартирайки през 2020, го намирам за невероятен успех. А към момента сме вече встъпили на 3 пазара огромни, освен България, UK и Щатите, така че смятам, че това е мега яко. Сподели ни труден момент, когато започна да създаваш Видас. Всеки ден, откакто съм създала Видас, имам труден момент. Старта беше най-труден, защото беше през 2020. Трябваше да изнесеме натуралните екстракти билкови до Италия, където беше гнездото на пандемията. Нямаше шофьор, който да иска да прекрачи граница, за да закара тези екстракти. И когато това в крайна сметка се случи след не знам си колко месеца, екстрактите се оказа, че се бяха развалили и заразихме цялата поточна линия на италианците, които ни бутилираха. Как разрешихте проблема след това? Този проблем го разрешихме с много нерви, много молби, за да докажем, че знаем какво правиме пред италианците да продължат все пак да бутилират. С много молби на тези, които ни произведоха екстракция, за да се смилят на нас. И в крайна сметка с много пари, за да ги произведем отново.